сега да насочим вниманието към украинската гимнастичка Онофриенко. Това е младата звезда на Украина, която показва също изключителен растеж. Изключително нежна, а това трико е сравнително ново и е много елегантно. Ето тук, например, има неточна траектория на уреда. Тя също се наказва 0,5. В изпълнението. Разкошни скокове. Украинките са царици на скокове. С огромна амплитуда ги изпълняват. С огромна амплитуда. Добро начало за Онофриенко. Красива, елегантна, стилна,